сме просто някакви пичове, които бачкат за фирма, която ни праща на някакви планети да събираме неща за предмети. В смисъл, ходим просто планетите и трябва да намерим да съберем достатъчно предмети, които после да продадем за пари. Имаме 3 дена да го направим това нещо и на всеки 3 дена отиваме и оставяме всичко, което сме събрали по планетата. Ето това тук, както виждате, това се пише Profit Quota. На 3 дена трябва да го всеки път се увеличава. Трябва да го съберем, нали, повече, всеки път ще иска повече. Ако не успеем, ни го екзекутират. Ясно. Значи как се събира предмети? На всяка планета, на всяка една. Вижте някото убия. Вижте умра! И да знаете, някои чудовища чуват звук, така че ако не ми чуете нещо, някакви... О, писал, това ще пишете какъв малко момиченци. Бе да гледаш това нещо, това му е някой дойде, ма изден, нали, в смисъл? Някой помни ли откъде ли дойде? От само ли дойде? Къде сте, бе? Ало! Че си ли? Ева! Селю? Селю, брат! Окей. Какво? Звук? Тук, тук, разкрите, разкрите, тук, стрелите, шипна по села. Дега, дега, дега. Съцито ме, съцито ме, какво? Брат, добре ли се? След 3 часа, Боби, тук ще умрем. Ми общо взето, да, може да къде. Чакво? Остана, ти не се обръщай, а просто бягай. Просто спасявай. Какво? Ти не се обръщай, а бягай. Ти не се обръщай, а бягай. Ти не се обръщай, а бягай. Къде е живота ми? Боби, къде си? Нещо ми шепна, нещо ми шепна, ало, ало. Аз такова, не го видях просто това. Брат, това нещо беше мега страшно. Бягай! Колко флашлайта си? Два. Кой че не трябва? А другите двама какво ще правят, се чупят в носа? Другите двама без ще следват нас, брат. Брат, как ще стане? Чакай, чакай, Ванко, слушай ца. Стени, ние сме хамали. Да се разделим. Моля се, махнем от тук, брат. Един без с него, един с него. Може да се чупна носа. Или може да се чупна носа. Аз чупна твоя. Реално, по-добре сме четиримата заедно. Реално. Добре, айде да ходим. Ще влезна, а ако след 10 секунди не излезна, мъртъв съм. Аре да ме взема на работа. Ме единствено не пътя насам, Ванко. Ванко? Не, бе, надолу има път. Не, само единствено не път. Шица, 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 дай потихо, дай потихо, дай потихо. Добре, човек. Да, брат, примерно. Майде си пайжната. Пайжа, брат. Пайжа, брат. Пайжа, брат. Има пожик, има пожик. О, отвръщам. Ние сме мъртви, буквално той държа. Някой е мъртъв, между другото. Ступах на пайжа, брат. Ванко? Просто тръгвам сам, брат. Иване!
Но не! Руз, добре, добре! Слушай сега, Руз, слушай сега. Тук има гнезо, тук има някакво гнезо. Ще взема кошера. Чакай, чакай! Не отивай! Здравейте, господа. Здравейте, момчета. Не знам, щях да ви кажа, олигофрени долни, да не взимам кошера. Остави дистанционното! Дистанционното! На земята, господине. Ай, пак да не се слуша това, че да на бутина. Спокей, момчета. Който сме? Това е нов такова ли? Нов... Не, нов ран, не е нов ран. Помощ! Ако ли мириша? Не... Окей, как смирим? Ела, ела. Така, Руско, слушай ме, защото съм много по-шкилов. Бягаш, прескачаш жилето, салто, качваш се горе, продължаваш напреди в коридора, виждаш тялото на Бобито. Той е буквално отпреди, няма как да го говориш. Да, окей, окей, окей. И от горния етаж, прескачаш релсата и падаш долу пред фарейста и излизаш. Чакам те, давай. Айгачо. Трябва да се работи оптимално. Трябва да се работи оптимално. Не интересуваш, брата, ма нито обреждаме, нито нищо, горното нормално. Държи се... Не, стене, между другото, в смисъл да имаш реактивна дисфункция, не чак толкова си нормално, брат, на твоята възраст. Не знаеш толкова токсично. Да, вече сте на 67 години, брат, какво искаш ти? Не може да става като 20 години. Но се извинявам, просто тия дни бяха много тежки за мен и малко така работа. Отразяват се много лошо на моето ментално здраве. Надявам се наистина, но се извинявам за моето държание в последните работни сесии, които имахме ние заедно. И ще се погрижа да оправя това нещо. Наистина много се извинявам. Няма проблем, брат. Случва се, брат. Няма никакъв проблем, брат. So, всички не е тежко, така си дай живота, брат, ние винаги ще бъдем, брат. Съм натъжавай, брат, ще прегърна, брат. Да, ядка, брат, дай го прегърми. Дай го прегърми, да, Роско. Ай, брат. Ай, сваляй гащо. Седе, това е парфюм. Седе, просто е. Седе, помириш тук. Седе. Много добре. А, мислиме, че си мъртъв. За как ще съм мъртъв, нещо ли ме убило? За кой не ма следвате? Отъбвахме ти изчезна просто. Ние върнахме айтеми, така че не сме готови. Ай, дабе! Кво е това е, брат? Това е бълха? Аз тук пред ви, ма видяхте на къде отям. Брат, това е бълха, бе! Идвайте, бе! Ами това нещо? Идвайте просто. Така е на къде? Бягай, бе, мамичката ти мръсна, бай. Жажем, иди пак там. Стине, иди там. Жажи, пока нещо. Това тук е яко! Не ставам да гледам.